Утрото малко по малко се развива, температурите леко по леко се покачват. Ние ще си говорим за превозни средства, които по принцип трябва да ни предвижват от точка А до точка Б и да ни осигуряват комфорт и топлина. По принцип обаче само говорим. Колко време не си се возил с влак? Много. Години. Обаче не ми се е случило едно нещо, да видя в купето на влака сняг или пък да е затрупано буквално по коридорите, всичко да е сковано от лед и от сняг, но във вчерашния ден получихме именно такъв сигнал. Да, случката хич не е стара, а е от последните часове, можем да кажем. Беше изпратена във вчерашния ден и показана в ефира на BTV в сутрешния блок. Виждат кадрите в момента, зрителите. Въобще не преувеличаваме. Не става въпрос за кадри, които са просто е така набързо направени и скълъпани. Очевидно, тук натрупването на сняг е било доста сериозно. Обяснението какво беше? Че има отворени прозорци. Отворени прозорци. И по този начин са се образували навяванията. Иначе гледката и влакът е бързия влак от Варна за София в 4:30 вчера сутринта. Емил Митев пък сега днес ще направи проверка. Как изглеждат днес влаковете? Има ли сняг вътре, преспи и навявания? Емо, изглежда доста топло и уютно при теб. Очевидно ти се намираш в друг влак. Имаш късмет и шанс. Така е, да, имаме повече късмет от пътниците от предчерашния ден. Тук е доста по-топло, отколкото видяхме влака на кадрите. Той стана известен като ледения влак. Така беше разпространено клипчето в социалните мрежи. То набра много споделяне, много коментари, по-голямата част от тях негативни, разбира се. Много от потребителите на социалните мрежи влязоха в това, което са всъщност преживели и пътниците в влака. Виждате как изглежда. Това е реалността в нашото БДЖ. Петър Паскали всъщност е направил клипчето. Той е също при нас. Сега, между другото, се извърши проверка на вратите, дали са добре затворени от екипа на влака. Петър, здравейте. Здравейте. Първо да ви попитам, успяхте ли си запазите здравето след вчерашното пътуване? Успяхме, както виждате. На линия сме, пак. Не сте настинал? Не сме. Очаквахте ли това, което видяхте да ви се случи? Да отворите вратата и буквално преспите отвън да са също толкова големи вътре в самия вагон? Всичко друго очаквах, ама такова нещо не съм очаквал да видя наживо с очите си. Обишете ни картинката. Какво видяхте, като влязохте вътре? Еми преспи. Виждаха се на клипчето. Преспи, снег, стъпки по вагоните, вътре седалките. Виждаше сняг, хората как седат до него. Така. Вие мислите ли, че може да се случи това от отворен прозорец или пък, например, от една такава врата? Ето сега, ако отида, примерно, мога да я бутна. Добре затворена. Ето, както се вижда, стари вагони, уплътнения. Така са ни влаковете на 70-80 години. Така влиза целата. Така се е получило, според мен, се е получило навяването във влака. Мислите ли, че такива навявания могат да се получат от тези дупчици, ето виждаме тук? Както виждаме, разстоянията, виждаме, всичко е толкова старо, че няма как да не се получи това. Как реагираха пътниците? Вие сте снимали, обаче имаше хора, които просто си седяха на местата. Как реагираха? Не си ли коментираха какво се случи? Хората са примирили. Всеки не очаква нищо да стане. Всеки се е примирил, сложил си е шапка, ръкавици, чака влака да стигне и да отиде на работата. И да мръзне през това време. И да мръзне, да. Константин Азов е при нас, управител на БДЖ пътнически превози. Искате ли нещо да го питате първо? Някой въпрос за ваш да зададем ние? Ми да, бих искал да го попитам. Нали, така... с нас дали би се качил във влака, примерно казваме от Горна, и искате да спазвате мерките, виждате в предните два вагона какво е, бихте ли седнали от Горна до София да седите в такъв леден вагон? Вие бихте ли го ползвал това нещо, което гледахме на кадрите? Вие също ако ги гледа. Ако искате да спазвате мерките. Бихте ли ползвал същия вагон? Същия вагон не, защото той би трябвало още на Горна Оряховица да бъде извален от състава на влака. Такива са правилата. А защо не се е случило това нещо? Хората трябва да са буквално в преспите вътре във вагона. Още след Синдел, 30 минути след Варна от пътуването, е констатирано спиране на отоплението във вагона, повреда. Докладвано е на дежурните диспетчери. Преместени са хората, които са били в този вагон. Подчертавам, този влак не е със задължително запазено място, просто са седнали, преместени са след Синдел и до София или до Горна, или до където са пътували. Всъщност в Горна не е предприето премахването на вагона. С една единствена цел, според колегите в превозната бригада, да дойде в София и да се прегледа обстойно в най-голямото депо за ремонт на вагони, депо Надежда. Но през това време хората намръзнат вътре. В случая
при разпитите вчера, които проверяхме и разговорите с тях, те констатират така грешката си, ще бъдат наказани по вътрешните правила. Възможно ли е причината, ето тези дупчици, които ги видяхме, ето и сега може да ги покажем, в уплътненията са, да са причината за това нещо? Този вагон е произведен 70-те години, може би началото на 80-те в Германия. Точно това едва ли, но една отворена врата или не мога да покажа в този вагон, има преходни мостчета между вагоните. Там влиза, се завихря винаги въздух, ако отвора на вратата и една такава врата, в рамките на 15 минути прави едно замръзнало кралство, нали, така елемент от филма. Не така го определят, замръзналото кралство. Ами в общи линии така казвате леден вагон. Имаше много иновативни идеи в под вашето видео за нови услуги на БДЖ. Разбира се, поднасям извинения на клиентите и лично на господина. Просто да кажа, нас не е забавно, ние се забавляваме, но на Петър въобще не му е било забавно. Вие виждал ли сте всъщност уплътнения, които са разкъсани на тези преходници, за които говори и господин Азов? По принцип казваме, за това той е прав. В самия вагон, в коридора може, ама по седалките, т.е. снег, това всичко от уплътненията. Няма как да... Според вас кой не си свършил работа в тази ситуация? Те казват хората, които са персонала превозния. Вие според вас кой е виновен за това? Ми не мога да взема страна, защото, както казвам, ако искам да си спазвам мерките, ще отида и ще седна на Студено. Да си запазя здравето. Хората са прави, предупредили са, кой иска да остане там, кой иска да се премести на топло. Затова и двете страни са прави. Но хубаво да не се виждат такива неща. Вие затова сте и снимал, нали така? За да може да го покажем това нещо. Да го покажем, защото железопътния превоз, много хора в цяла България работят и той е много нужен на хората. Цяла България, те работят, тръгат от сутрин и се прибират вечер с влака. Това са, както знаем, може да бъдат наши родители, баби, дедовци, деца, внуци. И не искаме да мръзнат по този начин. Да се подиграваме така с тези хора. Добре. Виждаме всяка година такива кадри обаче. Ще се вземат ли мерки най-накрая? Веднъж в зимния сезон правим по един такъв вагон. Не знам дали е случайно, най-вероятно, може би и случайно да е. Но се вземат всички мерки. Инвестициите в БДЖ винаги са липсвали. Но последните години се правят доста ремонти и се надявам, наистина и вярвам, тъй като аз съм 18-та година в системата, че ще постигнем нещо с това ръководство на... Благодаря много. Да се надяваме, че това ще е последния клип, който ще гледаме тази година за снежен влак. Благодаря много и на двамата. Както разбрахте, вече тече проверка. Най-вероятно става въпрос за част от персона, които не са сменили всъщност вагона и са го оставили в този вид, който го видяхме в клипчето. Да се надяваме наистина, че мерки ще се вземат, за да не мръзнат хората, след като си плащат за тези билети, които ползват. Емо, благодарим ти. Това, което каза и нашият зрител, който е снимал кадрите. Тук има един много неприятен избор. Избор между това да пътуваш на Студено в ледени температури и между това да си пък сред хората в ситуация на COVID-пандемия, струпване на много хора на едно място и невъзможност за спазване на мерките. Едно ледения влак да не се превърне в традиция като леденото хоро. Слагаме точка на този случай. Надяваме се до не следващ такъв и да не се превърне в поредица, прецедент. А сега